Здравейте, уважаеми зрители на Българска национално-патриотична телевизия. Вие сте със студио изкуство с мен Динко Ненов. Днес ще говорим за изкуството, ще говорим за културата и много се радвам да ви представя моя гост, Таня Иванова. Добър ден, благодаря за поканата. Добър ден, Таня. И като начало искам и с радост, и с болка да кажа, че ние се запознахме на едно хубаво място във Варна, където беше втория Велик събор, организиран от Асоциацията на българите по света. И аз бях много приятно изненадан от това, че дойдеха толкова хора, които искат да живеят в България, т.е. искат да се върнат. Там имаше хора, които са избягали от България, прокудени от България. Имаше и хора, които след това са отишли. Но всички те говореха с една болка, че са изгонени и са принудени от правителството и от обстоятелствата, които са в България, да отидат на друго място, но те винаги се считат българи. Така че, уважаеми зрители, днес ще говорим и с болка, и с радост за тези неща, които са в България. Но аз искам и Таня Иванова да се представи на уважаемите зрители. Може да разкажеш защо си в Испания, кога си заминала, как усещаш България, като се връщаш? Роден съм в София през 1972 година и реших да напусна границите на България още след като завърших училище, защото тук, за съжаление, ми се струваше България като един голям затвор. Чувствах, че нямам поле на изява, исках да се реализирам, но още тогава, след големите промени, нямаше начин моите хора да бъдат реализирани. Трябваше по някакъв начин да се оправям. И затова напуснах границите на държавата, но винаги съм искала да се върна и продължавам да желая да се върна. За съжаление, няма добри условия за нас, българите, които искаме да се върнем, да останем тук. Да. И как е положението след всяко завръщане в България? Ами, знаете ли, аз винаги, когато напускам България, например, плача, аз не искам да напускам България, въпреки че почти през 2 месеца пътувам, такива са обстоятелствата, уча в момента в университета и така нататък. Не е проблем, както преди едно завръщане, да речем, през комунистическо време, отиваш някъде и нямаш възможност да се върнеш. Сега не е така, нали? Всеки има възможност да се завърне, но все пак не живея тук. Корена ми е тук, пък всеки път все едно ме изтръгват от корена. Това са много години вече, повече от 20 години, но не може да се каже, че аз съм свикнала с чужбина. Никой няма да свикна. Да. Преди да отидеш в Испания, си ходила и на други места? В Германия. Да, живях в Германия известно време, но не можах да свикна с студеността на немците. Трябваше ми по-южна кръв. Да. И сега, въпреки че казваш, че си и толкова близко, и толкова далече, имаш къща в Буката, в Родопите. Да. Избрала си Родопите. Защо? Избрах Родопите, защото Родопите първо е една все още запазена планина, не като Витоша, която беше разрушена, и Рила, която за жал също се разрушава, откакто се построили лифта. Родопите все още е девствена и тъно да я запазиме така. И другото, което е, че в Родопите хората са различни. Аз наричам Родопите другата България. Защото те, въпреки че ги наричат друговерци, те просто са вярващи. Там са едни помаци. Селото ми, нали, аз съм единствената християнка, няма да говорим за религия, защото това е нещо много релативно. Просто хората там са вярващи, имат друго съзнание, там не се краде. Там съм съвсем спокойна, че никой няма да ми пипне къщата, докато тук непрекъснато, че съм неспокойна, като съм в чужбина, дали някой нещо разбил, дали някой нещо не взел, пък там няма тези проблеми. И Родопите, освен че има природа, има енергия, самите хора създават тази позитивна енергия.
И имам намерение там да създам един духовен център. Добре, това е много хубаво. И аз мога да го споделя с уважаемите зрители, защото аз също съм от Смолян, имам къща в едно родопско село Турен, което е много близко до Кошница, до Могилица, до Буката. Да, Смилян. съседи сме. Въобще в този параметр имах възможност да бъда и сега на Димитров ден, когато знаем, че са се прибирали тогава всички хора, които са ходили на Горбет от Родопите. И това става, нали, с влизането, с много гайди, с много родопска музика, с това цялото усещане, нали, за чистота на Родопския Балкан. Защото действително Родопа е една кадифана планина. И за сетен път имах възможност и тази златна есен да я видя, но и самите хора, които действително се заключват къщите, те са много така, макар вече и по-малко останали, защото много хора ги няма вече. Нали? И това, което е хубавото, че има такива българи, които решават и отиват там. От младите българи говоря, нали? За да се продължи това, което го има и като обичай, но и да се запази така, това, което и в старата къща го има, но и в усещането, и в църквите. Защото там е много храмове, които действително не се заключват. Всеки човек може да влезе, да погледне, да... А в същото време има и много западнали храмове, училища и така нататък. И напоследък не съм аз единствено да познавам и друго семейство, което, например, живеят в Париж и имат намерение след 2 години те си купиха къща в едно съседно село и имат намерение там да се завърнат. И все повече хора си купуват именно там къщи, дано да успеем да реставрираме по някакъв начин всичките тези училища, църкви. Например, имам идея в сграда, която е така западнала, има много срутени. И може да се направи един старчески дом, например. Да. Ето това е идея за европейски проект. Да се вземат такива разрушени сгради и да се прибират старци, но трябва спонсориране. Естествено, трябва да е с европейски пари, които наистина да се вложат в това, за което са предназначени. Да може старите хора да живеят там на спокойствие, да имат храна, да не мислят как да си платят парното или тока и така нататък. Трябва да се осигури спокойствие на тези хора и има тази възможност. Защо да не го направим? Това е една от идеите. Другата, нали, да се възродат тези... Все повече хора... Има един духовен глад в България. Колкото и да е странно, но аз отстрани забелязвам, че има духовен глад. Хората искат да се завърнат към традициите. В Родопите винаги има туристи, винаги се правят някакви... Ето сега ние бяхме на конгресно. В село Могилица е имало организирана седянка с гайди, с такива работи. Много хора, въпреки че информацията не е голяма, само по интернет, познавам много хора, които са били там. Също е имало друг събор на други българи на друго място. За съжаление, не можах да бъда на двете места едновременно, няма как да се раздвоя. Но Родопите, по принцип, би трябвало да ги запазим чисти и трябва да вкараме по някакъв начин и такива западни обичаи. Например, как е на Запад. Те имат един природен парк и слагат една бариера и там може да се влиза само 2 коли влизат, които са такси или пеш. И никой няма право. И като отидеш там, нали, плащаш вход, защото човек като си плати вход, той има някаква съвест. И ти дават една турбичка. Ако нещо трябва да хвърляш, после трябва да върнеш турбичката пълна. Това е и... Аз много се дразна, като дойдат хора отвън, предимно, за съжаление, софиянци, да ме извиняват, но като дойдат там на село и като започнат да хвърлят боклуци, моля ви хора, всеки да се събира боклуците. Значи, това е единственото, което трябва... Първото нещо, с което трябва да започнем, за да се промени по някакъв начин в България. Не хвърляйте боклуци по горите. Всеки може да си прибере боклука и нека да пазим горите чисти. В Родопите още запазено, пак повтарям, като дойдат туристи. Моята идея, ако от мене зависи, аз ще сложа една бариера, който влиза, ще е регистриран и това да е природен парк, не да стане като... Аз на Витоша не мога да се кача вече, защото мене ме боли. Той е умряло всичко горе. Рила върви по същия път. Родопите, нека да запазим поне тях. По някакъв начин трябва да се бориме за това.
И хората, които сме там, поне сме доста... Самите радопчани, те като видят нещо, те сами чистят, почистят, но защо трябва някой да чисти бокуците на друг? Това е основното, което в чужбина законите са такива, че като хвърлиш нещо, глобата е 300 евро. Да сложиш и тук глоби, да назначат хора на работа, който хвърля директно да се плаща и ще се отучат хората да хвърлят. Или, например, много опасно някой като пуши да хвърли фаса в гората. Толкова опасно, че мен, например, ме боли, когато чуя, че гора гори. Да, а когато горят хора? Още по-зле. Не искам просто да го чувам, защото е много жалко, ако някой стигне до там, че да трябва да се запали. Жалко е. Аз не мога да говоря за това, нямам думи. Да. Решихме да озаглавим това предаване "Срещи с Лудия", което е една и от твоите книги. Но аз искам да те попитам, тази среща с Лудия, дали не е на нормалния с отсрещния? Всъщност всички сме по-малко луди. Всички носим лудостта в себе си. И обикновено наричат луди тези хора, които имат някакви странни алтернативни идеи. Защото сме свикнали толкова с сивотата, че не може да приемем, че светът е шарен. Да. А може ли да приемем, че сме много луди, след като търпиме това, което ни се качва на главата? Постоянно. А всъщност какво значи да бъде човек нормален? И като правителство. Едно време още... Да е деградирал в добрия смисъл. Ами виж, аз още по време на... Понеже съм живяла по време на социализма тук и бях просто странна. И задавах едни такива неудобни въпроси, защо исках някакви обяснения още от отдавна. Винаги съм била с намалено поведение, пред изключване и така нататък, заради въпросите, които съм задавала и заради нещата, които съм вършила. И пишех на черната дъска много често. Вижте ги нормалните, те не са добре. Тъй като мен ме считаха за ненормална. И аз исках да знам просто дали са добре тези, които не живеят собствения си живот, а търпят някакво натрапено робство. Да. Нормални ли са? И кои са нормалните? Аз нямам това намерение да съдя никого. Всеки може да прави извода сам за себе си. Има един съдник, но мястото му е заето. Нормалните... Аз не мисля, че съм луда, просто съм странна, защото не се примирявам. Не считам, че съм родена в робство. Считам себе си за свободен човек. Има ни натрапени ни норми, които не влизат в моите рамки за виждане за живота. И затова понякога върша неща, които на другите се струват като лудост. Но ако не ги бях извършила, нямаше да стигна до тук, нямаше дори да се познаваме. Добре. Ще продължим с "Срещи с Лудия", но сега искам да видя първата книга, която корицата ще видим на екрана. От студиото. Ако може да видим първата корица. Ето това. Тя пък точно "Срещи с Лудия". Значи продължаваме да говорим. Добре. Кога се роди идеята за тая книга? Значи самата идея, никога не е имала точно идея да напиша книга. То стана всичко много спонтанно. Книгата е написана за 4 месеца, пътувайки в метрото. Просто в моя живот се появи един такъв... Метрото в София или в Барселона? Не, става дума. Аз не казах, аз живея от 95-та година в Барселона. В Барселона се развива действието, даже има на една страница описанието на Барселона през моя поглед. Mm-hmm. И просто аз пиша още от дете, публикувам във вестници, така, непрекъснато пиша. Аз винаги нося лист и химикал и винаги пиша нещо. Но никога не съм се осмеляла да взема да го сложа в една книга и никога не съм вярвала в себе си. И срещнах един от тези луди, това се казва "Срещи с Лудия", който ми каза един ден много насериозно:
че аз съм голяма грешница. И аз бях много чудна защо, как може да твърди това. И човека ми отговори съвсем сериозно. Ти имаш талант, който не използваш и това е основният ти грях. И всъщност аз реших да не съм повече грешница. Да стана праведна. И започнах да пиша и много бързо стана всичко се разви и така. За по-малко от година издадах книгата. Започнах да я пиша 2010 по време на празниците на града. Края на септември. И август месец 2011 вече беше издадена на испански език. Направих първото представяне пред испанска и перуанска публика в Барселона. След което реших да преведа на български. И понеже аз съм преводач, свикнал съм на спонтанен превод, когато я преведах, се хвана за главата. Нашия език е много по-различен, много по-богат. Казвам го с гордост и тогава трябваше да я пренапиша наново. Малко се различава испанския вариант. Българския е по-обогатен. Да, чудесно е това, което сподели. Как виждаш Барселона като втора родина? Не по никакъв начин. Специално Барселона не е това, което беше едно време. Барселона все повече запада, все повече, например, в центъра на Барселона живеят 13 000 пакистанеца. Самите испанци отиват да живеят извън града. Не може човек да се разхожда спокойно. Не препоръчвам. Нали. Трябва да учите да сте на 10, много се краде. Аз работя за полицията. Може би трябва да напише един наръчник на пътешественика, какво трябва, какво не трябва, защото има и такива случки, едни такива неща, които на човек може да му е бедна фантазия, откъде може да го измамат и как може да го излъжат. И, например, хора, които се представят за полиция, искат документите, казват, че трябва да видят с колко пари разполагаш. Сега българина няма да го излъжат точно така, но и японци, и китайци, и такива невинни туристи, което е жалко. Казват, дайте да, тук са ни пратили на проверка, те се представят за полиция, дайте да видим какви пари носите, те като си покажат парите, те уж ги поглеждат и с някаква огромна сръчност сменят банкнотите, им връщат фалшивите и хората остават. Нали, това е една от умните кражби. Нали, да не говорим, че за другите, които са типичните, блъснат, вземат и чантата, но не има и такива едни неща, дето просто не... Човек трябва много да се пази или да речем да излезе на разходка без да носи нищо в себе си. Да. Барселона е това, което беше. За съжаление, е много красив град, само да отидеш за няколко дена, да го видиш като турист, да разгледаш произведенията на Гауди, катедралата, парковете му и така нататък, но за живеене вече не става. Какво за тебе лъжата и истината? Лъжата... Много странен въпрос, но всъщност... Кого лъжем? Когато решиш да излъжеш някой, не лъжиш ли всъщност себе си? Много пъти сте ме обвинявали, че аз казвам истината. В смисъл, ако мен някой не ми харесва или ако ми харесва, питали са ме кога ще пораснеш. Аз съм като децата. Аз казвам директно какво мисля, защото няма смисъл човек да лъже себе си. Когато лъжем, ние преди всичко лъжем себе си. Това е за мен лъжата. Да не знаеш, да не си наясно със себе си, да не знаеш какво точно искаш и да се опиташ да се заблудиш. Ние не лъжем другите. А истината? Истината е противоположното на лъжата. Да си убеден, че всъщност истината пак е нещо много релативно, защото всеки има своя истина. Това, което за мен е истина, за тебе може да не е. Да. И не можеш да кажеш, че ето това е истината и няма друга истина. Всеки има своя истина, защото всеки има свой път. Да. Чувстваш ли, че това е твоята мисия да пишеш? Не би го нарекла точно мисия, защото не съм мисионер. Някой като каже, имам специална мисия, аз съм специален. Няма такова нещо. Всеки е специален по-своему. Всеки има някакво призвание, по-скоро призвание, отколкото мисия.
На мен това ми доставя удоволствие. Аз по този начин се разтоварвам и по този начин мога да разбера себе си по-добре. Когато запиша мисли си, защото също на мен мозъка ми пише. не ръката ми, непрекъснато има нещо в главата ми. Аз, например, не мога да казва да медитираш, да изпразниш от мисли мозъка си невъзможност. И дори когато спа, мозъка ми работи. И аз го правя за собствено удоволствие. Сега, дали съм добра, аз не съм се замисляла дали ще стана известна, дали ще ми се купуват книгите и така. Просто го направих, защото ми харесва. Ето след първата книга веднага издадах втора, тази година пък издадах 2 и няма да се спра дали някой ще купува книгите, дали няма да купува книгите. Мен това не ме интересува. До когато трябва да стигнат, те ще стигнат. Да. Ти каза в началото да не си грешница. Всъщност, човек, който не може да усети какво му е дадено свише, по някакъв начин трябва да работи, нали? По-скоро работи и в един момент ще разбереш къде ти е и доколко ти е дадено. Ами не, хората не искат да разберат, защото ги мързи. Или може би... Повечето от нещата не ги правим от мързел или от страх. Защото ние се страхуваме или да речеме, търсиме някаква оценка от другите. Например, аз когато започнах, аз не съм имала никаква подкрепа от никого, нито от родители, от никого. Когато написах на първата книга и показах на баща ми, ето аз съм написала книга, той ми отговори, за съжаление, толкова много писатели има, точно ти ли си извади писател? И към добре, но това мене не ме спря. Ето, виждате, вече имам 4 книги, защото на мен не ми трябва признание. Аз просто го правя. И с времето издадах една. Не тръгнали. Повечето хора хубаво правят нещо. И издават, да речем, една книга. И тя не върви. И те се отказват. И се отчават и казват, аз за нищо не струвам, не ставам. Не е така. Значи човек трябва да знае защо прави дадено нещо. Ако го прави заради някакво признание, то значи не е истинско. Аз го правя заради себе си. На мен това ми доставя удоволствие и няма да се спра. Дали някой ще ме признае? Дали няма да ме признае? Все повече напоследък, без да търся признание, все повече има положителна критика. Ето, наскоро представях втория си сборник етюди, Споделена самота на испански в Мадрид. И от испанската критика имат доста добри отзиви. Писаха в един бургаски вестник. За мое огромно очудване. Не знам как стигна до Бургас, от Мадрид до Бургас. Очудена съм, но намерих по интернет. Пратиха ми една статия и не знам как стигна, но ето започват хората да самите критици тук. Също в България писано по повод на срещи с Лудия. Еми Марианска беше писала едно интервю, че стила на книгата ми е магически реализъм. Да. Не съм имала нищо в предвид. Ще говорим и за измите. И за измите ще говорим, но сега нека да видим и другата корица на твоята книга, която е... Ти ще кажеш. Това е всъщност сборник етюди. Споделена самота се казва, която също е написана на испански и след това преведена на български. Кажи за тази книга. Кога я написа и... Веднага срещи с Лудия. Да. Имах нужда да продължа да пиша. Нали, аз хубаво завърших романа. И имах нужда да продължа да пиша и то остана много, много набързо. Художника е българин. Понеже идеята ми беше с тези книги, тъй като аз съм председател на културна асоциация в Барселона, по някакъв начин да се прави мост между културите. В първата книга ние не казахме, извинявам се, че се връщам. Има художник на илюстрациите, вътре има илюстрации. Това е един японец, казва се Коичи Сугихара, който е бил в България по времето на Людмила Живкова на една от асамблеите и има доста добри спомени от България. И ние се запознахме на един празник в Приятели на ЮНЕСКО в Барселона. И когато той разбра, че съм българка, беше много доволен, нали, че среща българка. И аз по това време си търсих художник и много набързо пак стана за около 1 месец той нарисува илюстрациите и така.
втората книга илюстрациите са от български художник и вече за трета и за четвъртата нямам художници, но моята идея е да давам възможности на други хора да се изявяват за това. И именно искам книгите ми да има някакви илюстрации, за да може хората, като прочетат текста, да видят и художника. Може би на някой друг ще му потрябва или може да го поканат някъде на изложба. Идеята ми е такава. Да разпространявам изкуството по всякакъв начин. Или да речеме някой, в следващата книга, нали, има поезия, някой ако реши да напише музика или така нататък. По някакъв начин трябва да обединим всички хора на изкуството, да сме обединени. И не само в България трябва да се разпространява колкото се може повече българското изкуство зад граница. Чудесно. Нека да видим и третата корица на книгата. Това е стихосбирката. Всъщност, която включва ранни стихове. Започнах да пиша стихчета, когато бях на 8 години. И писах. Някои от тях са изчезнали, някои от тях се запазили, което съм могла да запазя. Съм го включила в тази стихосбирка. Това включва от годините от 87 до 2009. И всъщност началото стиховете ми бяха мрачни, докато последното стихче, което съм написала е през 2009 година, то се казва Трансформация. Стигам до едни, които че всичко е тук и сега. Mm-hmm. И от тогава всъщност нямам тази муза да пиша поезия. Не считам себе си за поет. Това ли е трансформацията за теб? Че всичко е тук и сега? Да. Хубаво. Обикновено хората живеят или в миналото, или в бъдещето. Нима спираме да поживеем този момент. Значи, когато си тук, трябва да си тук. Няма утре, няма вчера. Mm-hmm. Не можеш да мислиш, защото ти не изживяваш, нямаш никакви изживявания. Какво мислиш за мига? Мига е вечност. Вечност. Добре. Кое е това стихотворение, което така най-силно ти е в главата и можеш да го кажеш без да го прочетеш? Или строфа? Само да помисля. Не, иначе имате се пред нас тук книгите. Може би трябва да прочетем Трансформация, последното. Добре, на последната страница, защото другите са малко по-мрачни, малко... Това е посланието ми всъщност, защото достатъчно от мрачни мисли, от мрачни стихове и така всеки трябва да потърси нещо положително. Дори една мисъл да е. Ако потърсим нещо положително в себе си, ние бихме могли по някакъв начин да се променим. Но обикновено хората искат да променят другите, а трябва да започнем от себе си. Mm-hmm. Трансформация. На кръстопът захвърлих минало и бъдеще. Остана всичко зад гърба. И тръгнах аз напред, обгърната в мъгла. Не знаех на къде вървя. Не виждах път, ни светлина. Изгубих се. Почувствах как сама превръщам се в мъгла. А повтарях си, че трябва да вървя. Макар че в този пълен мрак единственият спътник беше моят страх. Не помня колко съм вървяла, ни на къде, ни как. От някъде изникна светлина. Тогава като в чудо осъзнах, това съм всъщност аз и само съществува тук и всичко е единствено сега. Да. Всеки трябва да потърси своята собствена вътрешна лична светлина. Пак повтарям, никой не е повече от другите. Всеки има това зрънце вътре в себе си, само трябва да го потърси. И за съжаление има много отчаяни хора, много паднали хора. Искам да им кажа, дръжте се, защото наистина има светлина. Аз също съм била така. Била съм в мрака. Но когато човек търси намира, колкото и да е трудно в България, има някакъв изход. И ако всички го осъзнаят, ако всички заживеят с това зрънце светлина, то ще се превърне в слънце някой ден. Но трябва да има зрънцето, че спасение има, че ние сме били велика нация и пак може да бъдем велика. И всички ние, които сме навън, ние ще се върнем.
Не ни обвинявайте хора, че сме избягали. Ние не сме избягали. Много от нас работят за доброто на България отвън. Трябва от всякъде, както е казал Ханко брат, като снопа пръчки. За съжаление, много българи се делят, отцепват се, но ние пак ще се обединиме. Тези, които трябва да направим това, ние сме обединени по някакъв начин и винаги ще бъдем обединени. Дали сме в Америка или в Австралия или в Европа, няма значение. Когато се работи за благото на България, то ще стане. Не се отчаивайте, хора. България пак ще бъде велика. Да. Това е един призив, нали? Да. Има много отчаяни хора. Аз самата не мога да гледам телевизия или като пусна новините, настръхвам нещата, които стават. Но има изход. Има мрак. И аз съм била в мрака, но трябва да се търси това зрънце светлина. Какво ще занесеш, отивайки си от България за сетен път? Спомените. Спомените, хубавите моменти, прекарани с прекрасни хора. Аз също вчера се запознах с много така ентусиазирани хора, които са готови да работят за тази кауза и направих връзки и така нататък. Създава се една мрежа, която би трябвало по някакъв начин да се обединяваме все повече, да ставаме все по-силни. Иначе аз всичко имам от България и дома ми в Испания е обзаведен по родопски стил с халища, с чергите. Всъщност България си е отнесена. Аз имам една малка България, понеже асоциацията, на която съм председател, се казва Къща Тракия, България в Каталуния. Като тракийците си създадах една държава. Да. Разбират ли това, което им казваш испанците? Какъв смисъл? Което им го казваш дори с твоя дом и с тази асоциация. Разбират ли го те? Ами, испанците и по принцип чужденците много повече се интересуват от култура, много повече. Там има всякакви асоциации. В Барселона има около 8000 регистрирани асоциации от цял свят. И много пъти се правят фестивали, такива международни, на които хората искат да видят чужда култура, искат да научат, искат да знаят. Така че разбират и аз по някакъв път правя кръжоци, например, за мартеници, сурвачки, мартеници, бладисваме яйца. Един път бяхме бладисали 240 яйца. Да. И раздавахме на улицата, при тях няма това нещо. Но хората са отворени, искат да знаят за култура, дори много повече от нас, българите. Например, аз давам конференции за траките и хората ми слушат с интерес. Тук много неща отричат, но в чужбина хората са отворени и искат да знаят все повече. И това е, което ние трябва да разпространяваме. Ние тук имаме толкова тракийски гробници, че сега, както е опасно да се ходи в Египет, би могъл туризма да се обърне изцяло към България. Винаги съм го казал, че България може да живее само от туризма. При условие, че ние опазваме това, което имаме. Добре. Как ти минава един ден в България и един ден в Испания? В България един ден ми минава така. Просто докато се обърна, ето сега е станало вечер и вече е другия ден. С шемет на скорост минава, защото имам много неща завършени в България. Като да за 2 седмици, да чеме, изляза сутрин в 8, се прибира в 2, не може да ме види дори майка ми. Тъй като ходя в университета, уча древна балканистика, тракология. Всъщност аз съм траколог. Не е само това, но понеже има много хора, с които трябва да се видя, да се срещна и така. Докато, когато съм там, имам повече време. В смисъл, аз живея на 50 км от Барселона. Преди 3 години се преместих да живея в гората. В място, което прилича на Родопите. Но само прилича. То не е Родопите, няма тази енергия.
зеленото е зелено, нали? Има дървета, има река, има завой по пътя, но не Родопите, но все пак може така да напомни на Родопите. И там имам възможност, там деня ми протича и времето всяка се разтяга. Имам възможност да пиша, да творя, там е спокойно. В смисъл, аз хода на работа от време на време, когато ме извикат. Нали? Там има някакво движение. Работя за полицията, когато ме има задържан. За съжаление, работя с престъпници. Да. Казваш престъпници, няма ли надежда тези хора да се оправят? Ако говорим за престъпници, няма ли толкова престъпници, които знаем, че са престъпници, но те не са в затворите? За съжаление, надежда няма, защото те нямат разбирането. Например, това, което ме боли, че карат децата да крадат или да проституират. Това е. Оставете другите, дето се занимават с фалшифициране на пари и така нататък. И имаме известни българи, няма значение, не искам, не помня имена. Аз не помня имена, нищо, не помня, просто не мога да кажа нищо конкретно, но мен това, което ме боли, например, от срещите ми, млади момичета на по 15-16 години, 18, те ги залавят. Има много трафик на жени, например. Предимно те са от младсинствата. Но те не искат. Те ми казват, како? Аз не искам. Како ме наричат? Казвам, жалко, че той не може да разпише даже. Аз се сблъскам с такива, които в 21 век е недопустимо някой да не може да си напише името на никакъв език. Вика, како мене не са ми давали да уча. А защо? Жалко е. Значи, не са виновни децата. Виновни са родителите, значи трябва да се превъзпитат тези, които ги създават. Те нямат съвест. Бяха хванали две момичета на 13 години, те вече след 50 кражби зад гърба им ги прибират социалните. И родителите им се борят да ги изкарат. И аз им обяснявам, те там са добре. Те не са в затвора. Те са под грижите. Имат други деца. Те ги водят непрекъснато на кино, на театър, образоват ги. И баща му отговаря, а мене защо ми е да я образоват? Тя миналата година ми донесе 10 000 евро. Без думи. Аз не мога. Не са виновни дечицата. Пак повтарям. Трябва по някакъв начин... Не знам как да се бориме с това. Ти говориш за Испания ли? Аз говоря, защото аз там живея. Това са българи, на които превеждам. Най-вече те карат децата си да крадат българи. От младсинството. Но са с български паспорт и затова испанците казват, че всички българи крадат. Всичките българи били престъпници, пък всичките жени били... Не знам как да се изразя точната ли дума, нали, работнички на улицата, защото за жалост е така, особено както отвориха границите. Жалко е, но как да се борим, аз не знам как. Трябва по някакъв начин да им се даде възможност да се интегрират в общество. Те са отхвърлени, не знам. Труден е този въпрос. Те са всъщност отхвърлени. Те трябва да са приобщени. Ето в Родопите няма този проблем. Значи там няма разграничаване между българин, циганин, турчин, те всички едно. И там самите циганите работят повече от българите. Но те нямат нуждата да крадат, защото те са приети. Те не са отхвърлени. Да. Добре. Това беше много дълбоко и сърдечно от твоя страна, че го сподели. И аз искам да те попитам за трафика в културата и в изкуството. Какво мислиш? Смисъл? В какъв смисъл трафик? За плагиатството, за тези такива моменти, които незаконно тегляне на информация. Много е жалко, защото е толкова трудно да се създаде авторски нещо. Права. Авторските права, за съжаление, не са защитени само тук.
авторските права навсякъде по цял свят. Например, моите произведения, преди да дам нещо на някой, в Барселона има регистър на интелектуалната собственост, струва 5 евро, независимо от това колко страници. Дали са 2 страници или са 1000, няма разлика. Може да се регистрира било то снимка, било то текст. И всички хора знаят, отиваш, регистрираш си го и някакси няма такива неща. Докато тук аз се сблъсках с този проблем преди да издам първата си книга. Исках да имам някакви авторски права и на мен ми казаха, че докато не се разпечати книгата на хартиен носител, няма авторски права, което е много жалко. Няма такава институт по интелектуална собственост. Може би трябва да се въведе това и човек да отива срещу малка сума. Ето там е 5 евро, значи тук може би 5 лева. Отива човек, регистрира си го и той си знае, че си има интелектуална собственост, за да се спре тези кражби. Нали? В Испания аз съм спокойна, че никой няма да ми открадне, защото всичко това е регистрирано. Но тук не знам как стоят нещата, не мога да кажа, защото... Какво е за тебе самотата? Има ли нужда тя да бъде споделена? За да видим и твоята много философски въпрос. Четвъртата ти книга. Според мен е четвърта книга Изневерявай, роман. Добре, да изневеряваш. Самотата, точно до този извод стигам. Самотата не съществува. Да. Значи ние никога не сме сами. Винаги има някой до тебе, дори да не физически. Всъщност, какво означава да си сам? Хората страдат, казват, съм сам. Страдаме от едно неразбиране. Когато има едно осъзнаване, всъщност понякога самотата е нужна. Е така да се уедини човек насаме със себе си и тя учи. Самотата е учител. Изневярата има ли връзка с самотата? Изневярата. Това е друг философски въпрос. Всъщност на кого изневеряваме? Какво значи да изневеряваш? Дали на другите или на себе си? Ако става въпрос за романа ми Изневерявай, героинята ми написах този роман и с това заглавие, защото както срещу съди, така и споделена самота, те са едни много дълбоко задушевни романи. Там, например, героинята ми говори с вътрешния си глас и така нататък. И предимно в България не съм представила само един път. Имах едно представяне в Радио Варна, но не са представени книгите ми още в България. Скоро ще ги представя в София. Мисълта ми беше, че мъжете испанци, испанската публика казва, много са ти хубави романите, но те са за жени. Няма ли нещо така... И аз казвам, добре, какво значи съм жени? И нещо по-така еротично или да има убийства. И аз много се замислих, защото за убийства аз не мога да пиша. Значи, за да напиша нещо, аз трябва да го преживея вътре в себе си. И аз не си представям нещо да убия, дори животно. Просто това е... А камо ли да опиша убийство на човек? Това е... За мен е абсурдно. В моя свят това не влиза. И тогава каза, добре, след като не мога за убийство, ми ще пиша за секс. Има еротични сцени, например, и така нататък. Вкарала съм една малка трагедия, загива едно момче на войната в Босна, но аз не пиша подробни описания на това как е загинал. Не мога да дам само, че е стъпил върху мина и тялото му се е разхвърчало на всички страни. Повече от това не мога да си представя. И така, но тази книга също прочетете отзад въпросите, които задавам на самата корица. Ето, може да прочетете с какво това започва. ще бъде за края на преданието, защото сме на края вече. Възможно ли да започнем от начало, след като сме се приборили със смъртта? Променя ли се нещо в нас или всичко продължава по-старому? Сбъдват ли се желанията? Има ли смисъл от изневярата и на кого всъщност изневеряваме? На никой друг или на себе си? В края на предаването какво може да кажем? Все още. Имаме 1 минута. Какво може да кажем? Аз мога да кажа, че изкуството и любовта ще спасат света. В България има много талантливи хора.
Просто продължайте да творите и не се отчаивайте, че някой не ви е признал. Важното е вие самите да се признаете. Да. Благодаря. Благодаря за това предаване, което така наизго направихме. Каза и дойде. И аз благодаря за поканата. Да. И аз искам да завърша с това, което всъщност го казахме в предаването, уважаеми зрители. Да не сме грешни. Всъщност ние сме грешни, но колкото се може така да си прощаваме, да се покайваме и да усещаме това, което ни е дадено свише. Разбира се, да сме експериментатори, да опитваме и да сме най-вече свободни. И където и да сме по света, да мислим, че има една България, която е нашата родина и която е хубаво никога да не я забравяме, независимо какъв пост ще имаме даден, нали, в съзнателния живот. Защото отивайки от този свят, никой нищо не занася със себе си. Единствено остава само това, което е като творчество и като дух. Благодаря ви, уважаеми зрители, че днес бяхте с нас, с Таня Иванова и с Студио Изкуство. До нови срещи. Гледайте повторението в 17 часа и в 1 часа на другия ден.